Значи, моите впечатления от турнира, уважаеми зрители и скъпи радиослушатели, към коя камера? Вие, що са две камери? Там ли да гледам? Значи, мога да ви кажа, че аз отговарям за аматьорите. И понекога аматьорите ритат по-добре от професионалистите. Така че за аматьорите, подкрепям ги. Също така искам да кажа да се пие бира, но в умерени количества. А ти в как... Смисъл на живота ви знам да ви кажа кое е. Ядене, пиене и некоя сгодна женица. А ти в качеството си на професионалист или на аматьор си тук? Значи аз съм и голем професионалист, но тук съм в качеството на аматьор, какъвто съм си. И в футбола, и в любовта. А каква е разликата? Какво е общото и различното между футбола и любовта? Това са две много различни понятия. Ами да се вкарват повече голове. Какви са твоите наблюдения? Кое е това, което мотивира всички участници да идат и да се включват в този турнир? Ариана. Ариана. Вижте, отговарям като аматьор с да и не. А ще успеят ли накрая да скрият топката на големите и според те, богат Собатов, който има естествено доста богат житейски опит зад гърба си, кой ще стане шампион и кой ще играе срещу тях? Значи, преди да искам да ви кажа, че професионалистите, преди да бъдат професионалисти, са били аматьори, нали така? Така че, рано или късно, всички аматьори ще станем професионалисти. Благодаря. Кой ще стане шампион? Аматьорите. Мари Стоилов ще е тук, очакваш ли да те забележи? Значи за националния отбор, като кажеш, много хора са ми задавали този въпрос. Сашо Диков също ми го зададе този въпрос. Вика, абе, Красо, вика, викали ли са за националния? Вика, ей, мой да съм, а викали. Мяскаца напия, не мога различа Мари Стоилов от горе. Ето повечето футболисти така... Да, ще питат дали секса ми пречи по време на игра. Сега ви кажа откровенно. Аз цяла нощ лашкам като пернишко бутало от голф и после ода по терена гачам абуала артилерията. Коя е формулата за един добър футболист? Пиенето ли? Не, три кебабчета без гарнитура. Мерси много и успех!